който не скача от НДК горе, просто е дебел. Пойсвай ти се, Румен! Три, две, едно и смяна! И това е Иполз. Започва. Скриплира. И се на джонки на капо, панце на скафта на джонки. Кой прави какво да си поиска? Едно и смяна. Как ли сега си мислиш и нямаш ли си йо-йо да си играеш? Подкрепете Румен Сапури Свети, подкрепете на това има нужда. Две, едно, смяна. Давай, агресивно попере. Уважаемо жури, в момента йоято се върши, нали така? Така се и мислех. Ели хопче, подкреченце! Три, две, едно и край!